Аз съм Марти Беготин и добре дошли в днешното ново видео. Както виждате, днес сме на футболен терен с една хубава футболна топка и разбира се няма как да летам сам, защото ще ви е много скучно. Затова съм поканил един гост. Това е моят приятел Борко. Той е тренирал в Берое, нападател, обаче днес аз ще му бия удари, понеже той, освен че нападател, е много добър вратар. И общо се надяваме да станат хубави удари и хубави спасявания, понеже той вари много добре. Абонирайте се за канала, да знаете. И да, хора, това клипче нямам възможност да го направим много дълго, но ще го направим горе-долу, да. Да стане 90 абоната. Даже 100. Айде сега, хора, да започваме с ударите и да ви покажем наистина колко добър вратар е Борко, защото това наистина е така. Първо ще му бия някъде от дуспата, после ще се преместим малко по-назад. И да, това е. Айде! И хубаво, готови сме вече за ударите. Аз вземам топката, първо ще му побия малко дуспи и сега ще разберете за какво става въпрос. И от това колко добър вратар е той. Аз не съм най-добре на удари, защото съм халф, но... Айде сега да започнем да се оправдавам тук. Сега вече първи удар в грязка. Хора, не ми стана потва. Така продължаваме. С още някакво удоволствие. И отново центъра. Сега да бия една хубава дуспа. Ама погледнете само какво се става. Нямам думи. Нямаше гол. Уникално спасяване. И отново бием. Чакай да вкарам ясно гол. Чакай, че бутни камерата. И последни два удара на души. По-далечните удари. Видяхте Борко какви хубави удари направи. Спасявания. Дали, какви хубави спасявания. Аз сега само един гол. Сам да не се вижда къде ще бия. Сега ще погледна, ако не се вижда. И така ще ви я насочим малко. Готово. Виждате. Не бе, така си трябва. Нека е малко по-интересно. Айде хора, започваме с първия фаул. И отново спасяване. Няма какво коментирам просто. Той се вади, момчета. Мен ако знаете как ме настрелва... Това беше много хлапота. Мисля, опитах да насочи хубаво, ма не стана. Продължаваме. Това пък отново спре. Кога време е за път? Кога не ми се получи бота. Проверявам го. И още два удара хора правим така.
добър вратар, но сега нямаше фащане. Кликна. И сега няма да последя за ход, този и за гола, които казах, 5 минути, да не знам колко ще не. За вас. Остане гол. Тук заложих на силата и загубих. Така че да, общо взето. И така хубаво това беше всичко от нас. Направихме много хубави удари, много хубави спасявания и се надяваме да ви харесало. Ако така може да оставите по-налачите нагоре, естествено нагоре и се абонирате за канала за Антка Макс, да напишете някой коментар. Това е всичко от мен. Болко може да каже, чао! Чао от мен, хора!